Здравейте, скъпи телевизионни приятели! В предпролетно настроение ще ви посрещнем и в минутите на седмичното телевизионно предаване за фолклор Балкан Фолк. Аз съм Весела Кънчева и за мен е истинско удоволствие да ви приветствам от малкия екран и да ви поканя на едно вълнуващо пътешествие, една музикална разходка. И за днес екипът ни е подготвил за излъчване музика, песни и танци от различни фолклорни области от цялата страна. В този смисъл предстои ни пътешествие, както казахме вече, фолклорно пътешествие. Ето съвсем накратко как ще изглежда днешната ни среща. Днес първи ще танцуват самодейците от танцов състав Средногорски полъх, град Ихтиман. След тях очаквайте песните на ансамбъла за народни песни и танци о граждански гласове село Лебница, община Сандански. Днес ще слушаме и певиците от фолклорна формация Кенар, град Тетевен. В плановете ни днес влиза и едно истинско влашко веселие, заедно с танцова формация Нова генерация от град Кюстендил. В края на предаването ще ви припомним четирите песни от класацията «Песен на месец март». Това, което видяхме до тук, е само леко видеозагатване на предстоящото. Истинското предстои. Започваме ударно с шопски танц. След изпълнението на танцов състав Средногорски полъх, сега продължаваме напред с участието на женската група към ансамбъла за народни песни и танци о граждански гласове. От участието си в 16-тия Черноморски събор Еврофолк, този състав спечели първа награда в категорията Народни песни – автентичен фолклор. Ето ги победителите.
Добра среща в Царево. За пръв път се срещаме тук. Как сте? Как се чувствате? И как се чувствахте и на сцената? Добре заварили ли? Не знам дали точният отговор. Добре се чувстваме. За първи път сме тук на тази сцена на Царево. Много, много добре се чувствахме и на сцената, и въобще като цяло много добре се чувстваме тук. Нека да разкажем за състава, кога е създаден той и каква е неговата история. За състава историята му е голяма. Той е съставен от преди 50 години, но има известно прекъсване, за съжаление, но за щастие от 10 години вече, 11-та, състава е така, както го виждате в този състав, в този си вид. И продължаваме напред и само с хубави награди сме до сега. Къде се намира Лепница и какъв точно е фолклора, който изпълнявате? Дали от самото село, дали от района? Ами, село Лепница се намира в полите на Огражден планина, близо до град Сандански. Той е курортен град, мисля, че е по-известен. Фолклора е, има и типично от нашето си село, по-скоро от старото ни село, дето е Богородица, но има и огражденски фолклор, нали, от района, да. Да. А защо се казва Лепница? Каква е историята? Една лавня изяла всичкото жито на хората и като подгонили, там със стрела нещо е учили, всичкото жито се изсипало там и от тогава почват хлебница. Все едно хлеба изтекал там и Лепница. Тази история знам, да. Там и да всичко това името на Лепница. Да. Така знам от баба ми. Носиите? Носиите, моята точно не е. Нали, тя е правена по-съвременна, да, по модел на старите, но на жените те имат автентични носи, които са от 100 години, да кажа. Това носи за женини ли са, за празник, за дел? Това са момински носи, така наречените, белите носи. Има черни носи, имаме, които те са вече невестински носи. След като се омъжи жената, нали, момичето облича черната носия. Това са невестински, момински носи.
Днес ви обещах фолклорно пътешествие и няма да се поколебая да изпълня обещанието си. След шопския танц в началото на днешната ни среща и след току-що чутите песни от Пирина, сега продължаваме с песни от Тетевенския Балкан. Представям ви фолклорна формация Кенар с ръководител Красимир Силянов. Оставаме в атмосферата на Черноморския събор Еврофолк, но от сцената в Царево се пренасяме на тази в Китен.
а сега ни очаква вихър от северняшки игри. Записът на танца Ювлашко веселие е от сцената на Балканския шампионат по фолклор Еврофолк Жива вода 2019. Удивителното изпълнение на танцовата композиция е на младежите от танцова формация Нова генерация, град Кюстендил, с ръководител Евгений Вучков. Да се повеселим и ние заедно с тях.
Велико Търново – градът, символ на българската държавност и култура. 14-18 май 2020 година. Световна купа по фолклор Велико Търново – България. И петото издание на конкурса ще даде среща на изявени вокални формации, хорове, танцови състави, ансамбли, оркестри, групи за народни обичаи и индивидуални изпълнители от всички краища на света. Изпълненията ще бъдат оценявани в 9 категории, 2 възрастови групи и по 3 критерия. Качество и сложност, визия и сценично поведение. Високи отличия и телевизионна слава очакват най-добре представилите се участници. Заповядайте! Международен фолклорен фестивал Еврофолк Черно море. 16-то издание на фестивала ще се проведе от 17 до 22 юни 2020 година в Царево и Китен и ще даде среща за творческа изява на хиляди участници от стотици български и чуждестранни фолклорни колективи, радетели за запазването и пропагандирането на фолклорните музикални традиции. Заповядайте! Несебър, Слънчев бряг, Поморие, Свети Влас и Бургас ви очакват. Заповядайте и запишете имената си в конкурсните и съпътстващите програми на 10-то юбилейно издание на Световния шампионат по фолклор World Folk. От 20 до 30 август 2020 година в едни от най-живописните български черноморски селища хиляди участници от цял свят, от различни континенти и държави, етноси и религии, наследници на древни култури и носители на националните си фолклорни ценности ще дадат своя принос за съхраняването на културната памет на човечеството. Добре дошли! Приятели, стигнахме до момента, в който трябва да си припомним кои са четирите песни, които участват в класацията ни през месец март. Гледайте ги и ги слушайте много внимателно, за да може да направите своя избор. Go!
srce najedeno, srce najedeno, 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 srce napije, najedeno, najedeno, srce napijeno. Така, ако вече имате своя любима песен, то гласувайте за нея. Направете го на телефон 062 62 34 64. Може да ни пишете и на адрес град Велико Търново, пощенска кутия 27 за Балкан Фолк. Третият вариант да дадете своя глас е в интернет. Адресът ни в мрежата е balkanfolk@eurofolk.com. Сега е време да си кажем довиждане. До следващия път!